Здравейте, хора! И здравейте! Сега се случи здравейте. Така, вие казахте, гласуваме за това нещо. Леко да го щупа така, гласуваме за това нещо. Но вижте новото ми нещо. Да, не сме на същия свят. Реших да направя нещо ново. И сега ще ви покажа коня си. Момент. Защото този път снимам с камерата. И ето, това е коня ми, комета. Да, белем. Там ми е магазина за коне, банерите, това е заведението. Днес няма ви го показвам. И сега само да се оправя и ще дойда. Добре, хора, снимам този клип за едно нещо, да ви кажа. Изберете между банера с лините или между банера с черепа. Така. Опа, какво прави? Гласувайте! И до скоро. Гласувайте за банера с лините и банера с черепите. И до скоро.